10 000 крачки, днес ще извървим до едно живописно, но малко познато село в югозападна България – Любовище. То впечатлява с изумителни гледки и интересни легенди. Намира се на около 7 км след Мелник, посока Роженския манастир. Асфалтирания път свършва до табелата за Любовище и по неравна пътека се стига до входа му. Най-интересният факт, свързан с селото, е, че единственият път, който води до него, преминава през пясъчен тунел, изкопан от местните хора. Дълъг е около 40 метра и е направен през 1961 година. Любовище е оградено от пясъчно-глинести мелове, през които в миналото нямало път. Затова жителите му поискали от общинското ръководство на Сандански да изгради тунел, който да ги свързва с останалите населени места. Решението на кмета се забавило и хората започнали сами да копаят през пясъчната пирамида. Заради ромливата и структура не могли да използват техника и всички дейности се извършвали на ръка. След една година тунелът бил напълно завършен. Днес той е символът на Любовище. Селото впечатлява и с името си. Има различни легенди за това, откъде произлиза. Имала една хубава жена, Люба. Люба. И нея бея я е харесал, хубава, красива българка. Тя си е била женена и бея харесал да я вземе за него. Обаче, тя като научила, ея се фърля там от скалите надолу и умира. И оттам идва любов, вижте. Любовище. Според друго предание, в селото имало две махали. В горната живеела девойка, Люба, а в долната младеж, в който била влюбена. Тя често слизала по пътя до дома му и като я виждали, хората казвали: «Люба, вижте!» В миналото селото е било известно с отглеждането на грозде и производството на вино. До 1944 година тук е имало най-много хора със средно образование в района. Населението е достигало 1000 души. Днес обаче постоянните жители са едва 15. Но пък е атрактивно, почти няма места за продаване тук, защото всеки е закупил и се старае по някакъв начин да се направи нещо, идва, когато е свободен. Глинените къщи и тишината създават илюзия, че времето е спряло. Модерни постройки тук се виждат рядко, но пък природата е впечатляваща. Който идва за първи път, е много приятно и изненадан и се качиш отгоре на 10 или на 20 метра, виждаш Роженския манастир. Ето, самите пирамиди, които от тук се виждат, са изключително приятни. Като се качиш, започваш там Малешево, Беласица, Либото, Шпирин планини. Страшно е красиво. Това село е малко, не е като тип Рожен или Мелник в Дупка, то е съвсем открито, видимо място. Гърция се вижда от тук, Промахона, и гледката е много красива. Определено. И могат да се правят, например, много приятни преходчета. Отиваш за Затулис, до село Затулис при подобна стойна църквата, е на един час пеша, но ходиш само по гората, което е фантастично. Любовище не е сред комерциалните дестинации в югозападна България. Но ако искате да избягате от забързаното ежедневие, търсите спокойствие и запомнящи се гледки,
то си заслужава да извървите вашите 10 000 крачки на това място.